лига, то нека този някой да отиде на психиатър. Карлуков! А кой разпореди това безобразие? Разпоредиха го Бойко Борисов най-напред. Той, после Делян Пеевски и техните Делян Добревци, Семки, Пъски и Теменуски. Но ние няма да позволим повече да принизяват нито нас, нито България. Вън чикви и прасета. Мафията вън! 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 След тези наистина вдигащи градуса слова от госпожа Калина Монева, искам да поканя още един млад човек, студент, избрал да учи, избрал да се развива в България. Моля вашите аплодисменти за Александра Манолова. Здравейте! Искам първо да призова по-млади хора да идват също да се изявяват мнението си. Искам да ви пожелая извинявам се, първо весели и светли празници. И искам да кажа само, че много се радвам, че виждам толкова много хора тук, които днес викат, не викат от гняв, за да не викат утре децата ни, родителите ни, бабите и дядовците ни и внуците ни, да не викат утре от глад и от страх. Много се радвам, че виждам тук омраза не един към друг, а към властта и към тези, които се опитват да ни разделят. Така че бих искала да ви споделя една притча, която най-вероятно сте чували, по-точно експеримент, че ако сложим 100 черни и 100 червени мравки в един буркан, нищо няма да се случи, но ако разклатим буркана, мравките ще се избият помежду си. И точно това, според мен, се опитват да направят всички, които са горе. Защото много по-лесно се владеем, когато сме разделени, отколкото когато сме заедно. И много ме радва да видя, че тук има хора от всякакъв етнос, от всякаква сексуална ориентация, възраст, пол.